Децата и парите. Виж как чути се детето. Падат ли парите от небето? По дърветата ли те растат или на полето си лежат? Докато така мисли и умува, Монти идва бе да се страхува. Работа се иска, казва той, и бързо дава съвета свой. Трудолюбието е основа, на която смело да градиш. Тя е като добрата почва, а после бързи да пестиш. Не дей да харчиш безразборно и пари изкарвай ти законно. Емоциите непрекъснато владей, дарби и таланти хич не пилей. Давай на бедните и болните, не подминава и бездомните. Сърцето си за другите отвори и прави сам добрини. Ако вършиш всичко това, благословен ще бъдеш, защото сега ще имаш достатъчно пари да се радваш чак до старини. Автор Рени Захария. Парите и аз. За финанси днеска много се говори. Експертите учат какво човек да стори, как правилно парите да управлява и своята грамотност да упражнява. На помощ бързо идват Тео и Рая, за да ми покажат от какво се нуждая. Монти след това умело се намесва и доброто в мен тутък си задейства. Парите в касичката прибирам, да харча разумно избирам. Спестявам всеки останал лев, без бой и без излишен лев. Финансови умения развивам, нови дарби и таланти откривам. Не забравям обаче и да дарявам на нуждащите, с радост да помагам. Автор Рени Захария. Експертите учат какво човек да стори, как правилно парите да управлява и своята грамотност да упражнява. На помощ бързо идва Тео и Рая, за да ми покажат от какво се нуждае. Монти след това умелено се размесва и доброто с мен веднага задейства. Парите касичката прибирам, да харча разумно избирам. Спестявам всеки останал лев, без бой и без излишен лев. Умения развивам, нови дарби и таланти откривам. Не забравям обаче и да дарявам на нуждаещите, с радост да помагам. Виж как чуди се детето. Падат ли парите от небето? По дърветата ли те растат или на полето си лежат? Докато така мисли и умова, Монти идва без да се страхува. Работа се иска, каза той, и бързо дава съвета своя. Трудолюбието е основа, която сме любили цел. Не дей да харчиш безразборно, пари изкарвай ти законно. Емоциите непрекъснато владей, дарби и таланти хич не пилей. Давай на бедните и болните, не подминавай и бездомните. Сърцето ти за другите отвори и прави само добрини. Вършиш всичко това, благословен ще бъдеш от сега. Ще имаш достатъчно пари да се радваш чак до старини. Моля!